Въпрос към милионер. Юли, какво умение трябва да развиват хората в себе си, за да бъдат успешни? Чисто финансово ли? Първото и най-важното умение е умението да продаваш. Да продаваш продукти, услуги. Това е първото умение. Може би до 100 хиляди това е даже не може би сигурно до 100 хиляди това е най-важното умение. Второто умение до 1 милион е да развиеш екип. И третото умение вече над милион до 10 милиона е да развиеш системи, процеси, с които това нещо да се автоматизира и ти да можеш да се отделиш от него. Ти си човек, който много говори за личностно развитие и развиваш толкова много хора. От гледна точка на личностно развитие, какво хората най-вече трябва да развиват себе си? Това е много така общо и много добър въпрос. Първото, което трябва да развият, не са технически умения, за които говорих в момента, а е умението наистина да спрем да се съдим, да спрем да се критикуваме и да се обикнем такива каквито сме. И оттам вече да видим как може да надградим, защото много хора супер много се съдят, критикуват се, което не ни помага. Много благодаря. И аз много благодаря. Тата!